Ако може да седнете, би било прекрасно. Проба. Христо. Здравейте. Така, приятно ми е. Аз съм Христо и съм доста изненадан, че има толкова хора, които, нали, по някакъв начин позволиха този тип лекция да се появи на такова събитие. Така, в момента малко ме е стегнал стомаха или, нали, софтуерни проблем, който се отразява отново на хардуера. Така, защо искам да ви говоря за, нали, по медицински теми? Ами, поне на мен ми се случва, че хората, да забелязвам, че хората, с които работя наоколо в нашия IT бранш, страдат доста от, нали, такива натрупвания на стрес и други такива подобни заболявания, които водят до истински физически, нали, реални страдания, които няма нужда да ги търпим и да ги влачим с години. И така, всеки говори за стрес, всеки казва, това нещо е опасно, може да те убие, може да ти направи еди какви си проблеми, но никой ти казва как да го избегнеш или как да се бориш с това нещо и да се отървеш. Съответно и популярната или одобрена официална медицина по никакъв начин не ни помага за тия неща. Аз не си представям, нали, да можеш да отидеш при GP-то и той ти каже, момче или момиче, много си стресиран, иди прави тия работи или, нали, и ще се оправиш по някакъв начин. Това, което ми се е случило на мен, е да отида, нали, при някой доктор и той да каже, това, нали, всичко ти е наред, това е на стресова или на нервна почва, от тук нататък, нали, не си за мене. Деца вика, почти си здрав. Има такава... Ами, има такъв тип лош поглед върху този тип заболявания. Сякаш те не са истински. Нали? Това, че ги причинява съзнанието ти, все едно, нали, се правиш, че си болен. А болестта е истинска с, нали, реалните проблеми. И какво правим? Значи, викаме неволята, търсим информация от тук от там и опитваме се да си помогнем. Нали? Сега, ако с тая презентация помогна на поне един човек да си намали страданията или да ги елиминира, аз съм най-щастливия човек на света. Сега, нали, какво ми се е случвало на мен до тук с такъв тип заболявания? 2007 имах малко повече натоварване с работата. Тогава висях повече в офиса, паралелно пишех книга. Общо взето, доста сериозно натоварване се получи и някъде лятото, изненада, гастрит. Докторката тогава, която, нали, с която си говорихме, погледна и каза, че това е, нали, хроничен гастрит. Нали, може да се поуправи малко, да се подобри положението, обаче от тук нататък си внимаваш какво едеш, нали, цял живот с специални диети, не знам си какво. И внимаваш, нали, да не се обзаведеш с язва, съответно. Хубавото нещо, нали, че тогава се случи декември месец, след като, нали, предавах последната глава на книгата, една седмица след това абсолютно всичко изчезна. И от тогава не съм имал абсолютно никакви оплаквания по този параграф. И е, нали, поне за мен е първото, нали, замислене, че по някакъв начин е, тук може да това нещо тук може да се отрази на други места по тялото. И така, 2011-та, друг тип проблем, по-различно натоварване, роди ми се второ детенце, правихме с едни приятели забавни стартъпи, пак много работа, много натоварани глупости. Този път беше се получи друго нещо, една екземка по ръцете, с която още се боря. И, нали, за сега с тия болести сме горе-долу едно на едно, като, нали, с екземата имаме известни подобрения и да победя. Почти я бях елиминирал, обаче след тая година, нали, около нова година пак се получиха някакви такива изненади, които причиниха малко регресии. Но продължаваме борбата. Така, откъде дойде надеждата за мене? Очудващо от Hacker News.
Значи сайта, интересно, няма само новини за Node.js и други такива простоти. Има и реални истории, в които, нали, от които човек може да научи нещо. Това е историята на Aaron Iba или Iba, не знам дали му произнасям името правилно. Един от създателите на Etherpad. Ми станаха доста известни, като ги купиха Google и след това май ги затворих. Но няма значение. Човека има, нали, статия, в която описва как, когато са разработвали самия продукт, му се е получило такова repetitive strain injury, нещо, което много от хората, нали, с които работят с компютър, го имат напоследък. Ужасни болки в ръцете, дори не може да си помисли да печата или да работи на клавиатура. Буквално чувствал се като инвалид, не е можел да си върши работата. Обиколил не знам си колко най-различни доктори, мейнстрим, алтернативни, не знам си какво. И най-накрая случайно един човек му препоръчва една книга на доктор Джон Сарно, която се казва The Mind Body Prescription, и всъщност която му издекува проблема. В книгата общо взето е описан механизма на разболяването, причиняването на физическите болки от някакви потиснати емоции и как всъщност подсъзнанието се опитва да не излъжи по този начин. И реално този човек след две седмици практикуване на нещата, на техниките, които ги има в тази книга, твърди, че се е отървал изобщо от RSI проблемите и не са се връщали изобщо по никакъв начин при него след това. Ето е книгата. Звучи много New Age с това Mind Body, не знам си какво, но теорията на Сарно, който е, нали, не говорим за някой Personal Productivity или New Age Guru, човека е истински доктор, MD. Теорията му е, че подсъзнанието ги причинява тези неща и то е толкова тясно свързано с самото ни тяло, че не можем да разглеждаме ума и тялото отделно, както ги разглежда стандартна медицина. Нали, имаш някакъв проблем и отиваш, даваме ти хапче или ти изрязваме някаква част от тялото и си готов, нали, отремонтиран. Но тук, нали, нещата, нали, според него не работят така. Цялото нещо трябва да се разглежда комплексно и той използва термина на един психолог, всъщност една психоложка, която, нали, го е измислила и им вика на това нещо Mind Body. Сарно специално е доктор, който се занимава с проблеми на гръбнака, мускули, стави и сухожилия. Общо взето, ако нещо ти е станало и си са, нали, както казваме ние, да се сецнеш или да имаш някакъв проблем, да боли гърба и да не можеш да си вършиш работата, той е бил такъв съвсем, нали, обикновен доктор, който е препоръчвал хирургии, нали, за дискови хернии, за не знам си какво. Но в един момент почва да забелязва някакви странности при своите пациенти, като, например, това, че идва човек, който уж, нали, има дискова херния и има някакъв проблем, го болят, да кажем, краката. И повечето хора виждат херния на гръбнака, нали, снимат го, показват го и казват, добре, значи най-вероятно проблема от това, заминавай за хирургия. Обаче Сарно си казва, добре, сега нервите, които минават за краката, трябва да минат през едни прешлени. Обаче проблема е, че хернията е на друго място, на други прешлени. Това е, нали, един индикатор, че всъщност това не е причинител на самата болка. Друго, което забелязва Сарно, е, че при някои хора се случва болката да не е постоянна. Примерно ставаш сутрин и когато се наведеш на мивката да се бръснеш преди да заминеш за работа, да се рязва и не можеш да тръгнеш и не можеш да работиш след това. Или да кажем, отиваш в офиса, сядаш на стола и тогава почва да боли. Обаче пък през уикенда работиш на пикапа, дигаш турби цимент и ти няма нищо. И това е, нали, голямото му откритие. И той почва да развива такава програма, с която обяснява на хората какво им е, нали, по какъв начин подсъзнанието ги причинява тези заболявания. И самия той твърди, че има, нали, успеваемост на напълно излекувани хора от над 90%. Сега, нали, с оговорката, че тук той от един момент нататък твърди, че просто е започнал да си филтрира пациентите. Нали. Не приема абсолютно всеки пациент, просто когато види някой, който не отговаря на този тип, нали, тези черти на характера, които обикновено допринасят до тези болести, ще стигнем по-нататък и до тях, той, нали, се отказва, нали, и не ги лекува, като преди, нали, съответно се опитва и ги пренасочва към по-правилните хора.
Значи тук за какви числа говориме, за колко беше, за 25 години, той твърди, че е излекувал над 10 000 човека по, нали, по тази система. Съответно, нали, не може да кажем, че нали, колко е върнал или такова, за такива неща, статистики няма. Важното е, че в неговите, нали, досиета има на пациенти, това са числата. Така, това как нарича той заболяването, съкръщават го на TMS, нали, любимото нещо на американците, да измислят акроним за всичко. Tension myositis syndrome, това е синдром от такова постоянно напрежение, най-често на мускули, и който се причинява от тази, нали, как се казваше, вегетативната нервна система, която, нали, ние не я контролираме съзнателно. Това нещо е истинско физическо заболяване до там, че причинява болка, която причинява всъщност недостатъчно кръвоснабдяване на мускулите и съответно, когато не отива достатъчно кислород при тях, се получава, нали, такова свиване и постоянна болка. Става въпрос за истинска болка. Това нещо е доказано, че не, дали, самите мускули не са достатъчно добре кръвоснабдени. И съответно разни такива допълнителни физически терапии от сорта на масажи и такива временно решават, нали, облегчават болката и решават до някъде проблема, защото, нали, закарват повече кръв там. Обаче в момента, в който спреш, нали, с това нещо, и болката се връща. Как се причинява тази болка? Винаги преди това е имало някакви потиснати емоции от подсъзнанието, което, нали, ние не можем да ги изразим. Така, как се случва самото разболяване? Вътре в нас имаме някакви емоции, които не е приемливо да изразим пред другите. Най-често това е някакъв гняв или ярост. Нали, всички, или поне аз като го имам, винаги съм се спирал и не мога да си позволя да избухна пред някой, да направя цирк за някаква така глупост. Много хора са така. С времето, когато се натрупват тези емоции, общо взето дават една метафора с общо взето банкова сметка. И трупаш, и в един момент стигаш на някаква критична точка и тогава вече почваш да не издържаш, защото се случват, нали, то не можеш да ги задържаш толкова много и трябва да ги изразиш. Обаче подсъзнанието е неподготвено за това нещо и за да не ги изрази, се получава физически, нали, въвежда се някакъв физически симптом, който целта му е да ни отвлече вниманието от цялата тази работа. И тук, нали, най-любопитното нещо е, че, нали, подсъзнанието го прави цялото това нещо наистина изключително хитро, специално. Сарно цитира много случаи, в които някой спортува нещо или носи нещо тежко и изведнъж се спъва или залита или нещо се случва. Или се удря леко някъде на гърба, или чува някакво изпукване и от тогава хоп, нали, се получава болката. Това, което на мен се случи с ръката, е, че пръсках една мухлясала стена с белина и ми потече белина по ръката. И сега аз друг път, много пъти съм се полила с всевъзможни галости, включително и с белина, нищо не ми е става. Обаче, сега пълна простотия, малко след това, нали, почнаха обривите и другите неща. Така че, трябва да се наблюдаваме и да ги разпознаваме чисто, да разпознаваме всъщност самите игри на подсъзнанието, защото той изобщо не е глупо. Той е на ниво, аз си го представям чисто като някакво малко дете, да кажем 3-годишно детенце, което иска нещо да се случи. Иска си, да кажем, свободата, времето за някаква игра, нали, или примерно ресурс някой да го успокои с нещо, да не го занимават с глупости. Обаче, нали, ние сме вече възраст, имаме някакви други изисквания от нас и съответно опитваме се да му обясним и да го ограничиме това малкото подсъзнание и то потиска, събира гнева и в един момент става и така. Така, откъде идват най-често потиснатите емоции? Тук са трите източника, които описва Сарно. Първия, нали, очевиден, травми в някаква детска възраст. Тук може да е всичко, нали, може да е, нали, той разглежда най-тежките ужасни случаи на малтретирани деца, но може и да е нещо елементарно от сорта, нали, дете, което да е имало по-строги родители, които да са го дисциплинирали, да е по-стрикно, да не шуми, да не бесне и да такова. Пък то, нали, детето си е дете.
Другото, нали, вече особеностите на характера. Много хора са с ниско самочувствие, съответно постоянно си мислят, че не са достатъчно добри и работят повече за това. Съответно това нещо ги тормози, защото, нали, не може аз да... Нали, винаги е неприятно да вършиш някаква повече работа или да си мислиш за по-малко от другите. Това много често води до някакъв перфекционизъм, защото ти по този начин, като работиш много повече, си поставяш и някакви граници, нали, изисквания, които да извършиш работата по-добре, по-хубаво, по-бързо от останалите, което пък, нали, води до други проблеми, защото като не се справиш, а то много често не се справиш, защото тя летвата постоянно се вдига и се образува пак вътрешна ярост към тия неща. И разбира се, накрая избягването на конфликти, това, което ни учат от малки, бъди добро момче, момиче, не дей да се караш, не дей да се биеш, не дей да викаш. Всички може да се разбереме съвсем нормално с добри думи, което може би е така, обаче, нали, в един момент много често такива хора изпитват някаква вътрешна ярост, защото не могат да отговарят и да се застъпват сами за себе си. Възприемат се така, сякаш другите се възползват от тях и съответно това ги тормози много. И справо. Последните тук неща за агресията, вината или зависимост от някой друг, ако примерно нямаш собствени приходи или нещо подобно, също ги включвам. И тук вече, поне според мен, това са може би по-скоро някакви симптоми. Аз много често си мисля, че гнева или яростта или страха са някакви симптоми за потисната емоция, които не трябва да ни дигат някакъв сигнал и да ги разглеждаме по-отблизо. И последно, нали, остава околния свят, както моят пример с книгата и с гастрита. Много често има някакви такива събития външни, които ми причиняват много, нали, много голям стрес. Тук съм изброил някои неща, които стандартно. Попаднах даже на проучване списък с над 50 неща, които реално някакви хора са събрали и са мислили и са водили статистика, че могат и наистина реално разболяват всички останали хора, като и част от тях са точно и такива порасване, оженване, омъжване, раждане на деца, остаряване, умиране, влизане в затвора, происшествия, катастрофи. Нали? Всичко може да се случи. Интересно е, че околния свят, нали, предизвиква някакъв стрес. Най-лесното, нали, поне долните са най-лесни за оправяне, защото много често успяваме да се преборим по някакъв начин с проблема от околния свят и стресът изчезва. Обаче, нали, с другите вече е малко по-сложно. Това е, което, нали, трябва да кажа, че тия събития не е задължително да са винаги лоши. Примерно това ти се роди дете или да се ожениш за човек, който много обичаш. На пръв поглед изглежда много, много хубаво нещо. Обаче, нали, подсъзнанието, нали, спомнете си, че то е като малко дете. Изведнъж то хубавите неща си идват и с допълнителните изисквания. Трябва да почнеш да обръщаш внимание на човека до тебе, да се оправяш в къщата или, примерно, да ставаш в 3 през нощта, като да се буди малкия звяр, нали. Всичко това е част от живота, обаче подсъзнанието най-вероятно не го разбира това нещо и за него действието е по-първосигнално. Искам да си почина, искам да си имам моето си време, моя си стария си свободен живот, обаче в момента ги нямам. И, нали... Така, сега, освен така речения TMS на доктор Сарно, той, човека, говори за болести еквиваленти, т.е. болести, които могат да ни се случат вместо TMS-а. Т.е. неговия TMS не е единственото нещо, което се причинява от подсъзнанието. За гастрита и язвата ви споменах. Интересното нещо е, че той цитира някакви, нали, едни проучвания, където има... Докторите забелязват последните години, че доста падат бройките на хора болни от гастрити и от язва. И хипотезата на Сарно е, че в един момент от, нали, последните 10 на 15-20 години се е наложило в обществото вярата, че когато имаш гастрит или язва, това е причинено от някаква вътрешна ярост. Нали, дори в, нали, нашия език се знае за някой ядосан такъв човек, че е язваджия и такова. Знае се, че, нали, когато нещо не се спогаждаш с околните или имаш проблеми, обикновено стигаш до там. И обаче, нали, това нещо влиза в популярната култура и вече подсъзнанието на хората стават малко по-умни. Виждат, че, нали, язвата не е достатъчно приемлив физически симптом и си избират някакво друго.
Поне това е хипотезата за момента. Освен, нали, сега, в случая с... Нали, никой не може да каже със сигурност, но това са фактите. Има по-малко хора болни от язва. Но пък интересното е, че его сега последните години имаме повече repetitive strain injuries и такива неща, пък его Сарно спомена, преди компютрите е имало хора, които са пишели на пишещи машини, което е още по-гадно за пръстите и такова. По много време. Така? Ами, не знам, може и това да е. Просто неговата теория е, че просто, нали, в момента, нали, се избира RSI, защото е модерен. Нали, има нещо като мода в тия болести. То модата е откъде се налага? Налага се, ако щеше, от медиите покрай нас, защото вече се знае, че якия компютърен гений, стартъпер, който ще е бъдещия Цукербърг, може да има RSI, нали? Де я знам. Така, продължавам нататък с други заболявания, кожни, нали, споменах моя проблем. Тук може да става дума за малки и прости работи, ако щете от обикновено акне или пърхот, до, нали, по-сериозни работи. Включително на... има едно уики накрая ще го пусна. Там има хора, които твърдят, че са имали псориазис и са го оправили с, нали, техниките на Сарно. Ако не знаете, псориазис е автоимунно заболяване, което, нали, нормалната медицина не лекува по никакъв начин. Сърдечно-съдови заболявания. Всички знаете как някои хора, като се ядосат, дигат високо кръвно. Има хора, които перманентно са с високо кръвно и не се знае от какво е. Това е един от начините да се обясни това нещо. Смущения в имунната система, елементарно падане на имунитета и получаване на някаква инфекция, грип или такова, предполагам, че ви се е случвало на всичките. Стресова ситуация, недоспиване, много работа и изведнъж бам, грипче или нещо подобно. Може да се случат и по-сложни работи, да не е грипче, да е примерно алергия, свръхчувствителност към някакви препарати. Пак, нали, не се знае какво може да се случи. Сарно споменава, че е възможно да има връзка между, нали, този тип болки, болести, причинени от подсъзнанието и, нали, автоимунни заболявания от сорта на сериозни неща, като, нали, ако щете, и множествена склероза, като той само го споменава като хипотеза, твърди, че няма никакъв начин да се докаже това нещо, поне на момента. Най-интересното за мен е, че много психологически проблеми Сарно също ги третира като еквивалент на TMS. Тук, нали, говори за депресия, тревожност, обсесивно-компулсивни разстройства. Това ми е любим термин на български. Цитира някои случаи на хора, които примерно пристигат при него с болка в гърба, обаче преди това са били лекувани от това нещо. Да кажем, някой ги е наблъскал с болка успокояващи и временно болката в гърба изчезва. Обаче човека почва да става, нали, почва да става много депресиран и да изпитва някакви други проблеми. Или да получава тревожност или обратното, развива някакво компулсивно поведение. Има го цитиран и обратния случай. Човек с депресия отива, нали, надрусват го с антидепресанти. Депресията временно изчезва, защото, нали, химията на мозъка се променя по същия начин. Резултата обаче е болки в гърба след това, защото проблема в подсъзнанието си го има и ти като го пачнеш на грешното ниво, то ще избие на друго място, така или иначе. Важното е, нали, да се дебъгне, да се намери истинската причина. Така. Какво е, нали, какво е лечението и справянето с тия проблеми? Лечението е да открием и да осъзнаем какво се опитваме да потиснем и какво е нещото, което причинява най-често, нали, гнева или яростта вътре в нашето подсъзнание. Като, нали, тук интересното е, че много често не можем да решим проблема или да елиминираме нещото, което ни причинява яростта. Важното е да го осъзнаем. В момента, в който го осъзнаем, това нещо вече става, изплува на повърхността и подсъзнанието няма как да го скрие. Тоест губи се вече нуждата да се развива симптом, физически симптом, който да ни отвлича вниманието. Тоест, приемливо или не, ние вече по някакъв начин сме изразили емоцията и сме надхитрили подсъзнанието. Техниките,
са описани много подробно в книгата, тук напълно, нали, че ги засегна набързо. Трябва, нали, първото нещо, първата стъпка е да осъзнаем, че физическия симптом, който имаме, се причинява изцяло, нали, от подсъзнанието, има психически произход. То е реален физически симптом, имаме някакво заболяване, но това заболяване се причинява от нас самите. Като, нали, това за нас самите е малко нож с две остриета. Нали? Не е казано, че трябва да се идентифицираме с това, че ние сме си го причинили или че ние сме заболяването. Въпросът е, нали, да го осъзнаем, че се причинява от подсъзнанието ни и че има начин да се убедим да не го правим. Развиваме някакъв навик или умения всъщност да се наблюдаваме постоянно. Аз поне напоследък се хващам, че почвам да се наблюдавам за някакви такива второстепенни знаци. Примерно усещам се, когато ми се участява дишането или когато съм се стегнал така за нещо и знам, че това е малко времето, когато е, да кажем, 2-3 секунди преди да избухна и се опитвам да, нали, да внимавам, първото нещо, което правя, да се запитам, що се ядосвам в момента сега, кое ми причинява яростта и съответно, нали, когато си го зададеш този въпрос, почваш да си говориш сам на себе си и в един момент тия неща, нали, намаляват или изчезват. Случва ми се, да кажем, преди да се ядосвам, да почне да ме сърби ръката. И когато си задам, нали, седна, нали, за 2 минути и почна да се замисля, що се ядосвам и защо го правя, или примерно си поговоря с някой, защо съм ядосан и му обясня, и това нещо изчезва, нали, сърбежите си заминават. Така, последното нещо, нали, другите неща са писане на дневник ежедневно, отделяне на ежедневно време, да седнем и да си помислим защо ни се случва тая работа и как съответно да я, нали, да я победим. Като, нали, тук няма нещо по-специфично, някакви специални мисловни техники или глупости, сядаш и си мислиш за, нали, какво ти образува гняв, нали, кое ти е причината за нещастията в живота и как всъщност няма нужда да се мъчиш от това. Така, нали, очудващо сега, като са свързани ума и тялото, може да действаме и по обратния начин. Тоест промяната в тялото води до промяна и в ума. И така, нещата, които поне аз съм забелязал, че могат да ни помогнат обратно в това нещо. Първото е спорт. Според мен човек като спортува нещо, каквото и да било, първо, нали, си отвлича вниманието от тия неща, които го ядосват, турмозят. Второ, според мен самия спорт ти дига умението за понасене на глупости или може би изразява част от емоциите, които потискаш. И наистина, поне на мен ми действа добре и сякаш се справям по-лесно с всичките работи. Почивка, разбира се. И последното нещо, може би затова някой път ще говоря, или, защото това си е съвсем лекция, съвсем отделна лекция, пречистване на тялото по различни начини. Има всевъзможни протоколи. Представяйте си неща като ядене на по-чиста храна, има системи с пиене на сокове. Аз лично съм пробвал и лечебни гладувания. Темата е много дълга, много ефективни методи са. Въпросът е, че малко излизаме в страни. И за мен сега, нали, цялото нещо накрая е поуката от тия проблеми, че цялото нещо ни развива по един или по друг начин. Сега тия хора, които нямат проблеми, най-вероятно, нали, ще си останат същите. Случвало, нали, чел съм и съм виждал хора, които имат изключително прост живот, нали, знаят какво се иска от тях в обществото, вършат го, получават обратно каквото им трябва и така, нали, съвсем спокойно изкарват страшно много време. И обаче проблема е, че, нали, те на пръв поглед може да изглеждат по-големи късметли от останалите, които влачиме някакви странни заболявания, да кажем, но в един момент, нали, да кажем, и на тия хора им се случва някакъв проблем. И тогава те може би са по-слабо подготвени за тия проблеми. Много често се случва, нали, някой човек, да кажем, никога не е боледувал в живота си, изведнъж се случва нещо и бам, нали, прави веднага инфаркт или инсулт. Предполагам и се надявам, че, нали, хора, които, нали, добрата част от тия ни страдания, че ние ще сме до някъде по-добре подготвени за такъв тип проблеми. И пак, нали, болестта е неприятно нещо, но тя ни учи на много работи. Поне за мен най-важното е
човек да си поеме пълната отговорност за здравето. Много хора имаме такава лоша зависимост от докторите. Винаги те са възможно най-прави, няма как, нали, да сбъркат и правиме до последно каквото кажат те. Ами сега, нали, проблема е, че доктора не си ти. Той не е толкова заинтересован ти да си здрав, колкото ти си заинтересован ти да си здрав. И ако сам, нали, човек не си стане доктор по един или по друг начин, нали, в малко или много, нали, няма кой друг да, нали, да, той да вини за своите страдания. Така че поне това е големия извод за мене. Винаги има от всяка странна болест, сложна, винаги има изход. Никога човек не трябва да се предава. Сега накрая съм турил един слайд за зоната на здрача. Нали? Ако, нали, тук вече почваме да летим в New Age света. Ако, нали, това си го мисля от няколко дни, нали, ако мозъка може да ни разболее и да ни излекува съответно, можем ли по някакъв друг начин да работим с други емоции или с други негови части и да станем по-силни, по-бързи, по-малко дебели или нещо подобно. И сега последното нещо е да можем ли да разболяваме или да лекуваме околните, като им влияеме на мозъка. Това според мен е факт и се случва вече така, защото, нали, специално като погледнем масовите медии с какви бузини заливат, нали, още от самото начало, откакто се раждаме, получаваме някакви стремежи да бъдем най-красиви, най-богати, най-добри. Такова мога да се хвана и за примера на Катя от училище, където оттам ни травмират, нали, с подобни работи. И това съответно си е готова постановка за, нали, за страдания и за съответно потиснати емоции и физически разболявания. Не знам дали се прави съзнателно или просто такъв е ентерпрайза. Така, и накрая историята на Аарон с неговия RSI. И ето, сайт е доста важен с TMS Wiki-то. Тук има всякакви... Първо, че има много истории на много хора, които са се излекували от всевъзможни проблеми с тия техники. И второ, има програма ден за ден, какво, нали, как да първо как да разбереш дали твоя тип характер или личност отговаря на профилите на хората, които типично страдат от този тип заболявания. И съответно има програма, която всеки ден с някакви, нали, първо ти виждаш лекциите и видеята, има и съответно правиш упражненията, които трябва да, нали, трябва да ти помогнат. Упражненията са неща от сорта на помислете си за това, напишете три неща, които ви дразнят, и такива полезни са. И накрая, нали, книгата на Сарно, той има още две или три книги по темата от Амазон. И мисля, че ние бяхме до тук. Благодаря ви. Добре, благодарихме на Ицо. Пак правим почивка до, ако не се лъжи, 5 часа. Колко е сега? До 5 часа и след това сме тук за Lightning Talk-ове. Моля хората, които имат Lightning Talk-ове, да намерят маниак, т.е. крокодил, ей сега, и да му дадат да си поговорят с него за това.